Делян Пеевски е съизмерим с Пабло Ескобар и Ел Чапо. Не е Мадуро, разбира се, защото Мадуро е звезда, общо взето, първа величина, това е президент. И сега, и да кажа още една прилика между Мадуро и Пеевски. Да. Мадуро спечели изборите с фалшификация. Това беше ясно на целия свят. Той фалшифицира тези избори, както Пеевски фалшифицира изборите в България, по един и същи начин. Само, че Мадуро го направи в задния двор на Америка, както те обичат да наричат Латинска Америка според доктрината Монро, а пък Пеевски го прави в държава на Европейския съюз. Според мен поведението на Пеевски е много по-скандално. Аз бих казал следното нещо и бих запитал площада. Това ли е решението, което ни искаме? Защото най-лесното решение изглеждаше така. Тръмп да поиска екстрадацията на Делян Пеевски, той да бъде екстрадиран да се съди в Щатите за нарушаване на санкциите по Магнитски и така да ни реши проблема с него. Или протеста иска ние сами да си решим проблема с Делян Пеевски. Гласувайки за нови политически формации на следващите избори, които ще изберат нов Висш съдебен съвет, нов главен прокурор, той ще повдигне обвиненията на Делян Пеевски и той ще си получи заслуженото. Ето тук е интересният въпрос, който аз задавам.